Представяме ви ILORIS EMAT там, където вечната елегантност среща модерната иновация. Открийте нашата ексклузивна колекция от маниста за бижута, изработени от най-фините естествени камъни от богатството на полускъпоценните камъни до блясъка на ръчно подбрани перли. Независимо дали създавате следващото си произведение на изкуството или обогатявате личния си стил, нашата гама има всичко, от което се нуждаете. Предлагаме пълна колекция от камъни, предпочитани от най-добрите бижутери по света, както и иновативни аксесуари и елементи, които разширяват границите на дизайна. А за тези, които ценят изкуството на ръчно изработените бижута, предлагаме професионални инструменти, за да реализирате визията си. ILORIS EMAT там, където луксът среща майсторството.